СИП ромски фолклор, рецитал Романоило в изпълнение на арабски и индийски танци, основно училище Иван Вазов. Здравей, човече! Как си днес? Ръката си за поздрав ми подай и пак тръгни по своята пътека. Щастлив бъди, напух на суетата, оковите на времето вчупи, дъх вземи и освежи душата. Романоило, ромско сърце е най-великото призвание, когато може слънцето на всички да дадеш. Получава го човекът, който е широко скорен и няма нито грам предразсъдъци към Рома и неговия начин на живот. Питаш ли ме кой съм? Забравям го още преди да съм отговорил. Попитай ме какво не съм. Брат ли си не обичам? Баща и майка ли не почитам? Попитай ме какво не съм. Ромите нямат думи за пролет и есен, а само за зима и лято. Защо ли, казват, много хора са взели, когато земята раздавали, а на нас е паднали по сталите. На земята твърда да ходят, с краката вятър да порят. Няма смисъл защо да споря. Така е, от всеки, който разпели ръце и кар не става. За полет е нужно сърце, неподвластно на слава. Неизяснен факт остава безразличното отношение на ромите към книгите. Защо ли са се отвърнали те от книгата? Нали словото е Бог и Бог е словото? Каква горчевина е породила тази аномалия? И до кога ще е така? Ела, приятелче, до мен, да ти разкажа за времето на цар Баба, царица да и богът Имрам. Кажи ми, батко, празникът ни Василица в древните индийски книги ли е вписан? Защо на мама устните й треперят, когато някой с камък ме замери? Празнуването на Васили от ромите днес дава ясна представа връзките им с традициите, описани в първите индийски книги, наречени Веди. Последната от тях се нарича Рамаяма. Така или иначе, ромите се появяват в мига на създаването на словото, в началото на живота, много преди всички книги, много преди всички знания на земята. Днес ромската култура е извор на нови ценности и винаги е безвъзмездна. Слива се с други култури, неусетно, тихо, облагодява ги без да парадира, без да търси слава и почести. Защото сай як на чальол, окото е ненаситно. А ние все живеем с поглед устреляни към някаква със своя планина, а не иде между теб и мене вперена лежи, забравена пълна с обич долина. И навярно, родени в нея, не подозираме, може би, че слънцето за всички грее и еднакви са нашите съдби. Слънце грее за всички, нека има мир, сърцата голяма обича децата. Слънце грее за всички, нека има мир, сърцата голяма обича децата. Говоря ти сега, приятелю, говоря ти сега. Светът е твой и мой. Камъкът по мен запратен ще залезе сония пролетен порой в голямата река на кръговрата. В светлината е истината. В светлината идва денят. Вечер е свети над нас луната и примамливи приказки. Романоило, кажи на слънцето да свети, кажи когато слезе с луната сред целувките и мили, под ласките изпроси, коронната и лунна, за тъгата на земята тя да се смили и греховете ни човешки да прости. Само Словото може да стигне до ушите и сърцето и състраданието на Бога. А молитвата е най-висшата поезия, най-висшата религия, която ще спаси света. Затуй се, моля Боже, как искам цялата вселена с едното си сърце да сгрея, но виждам само нощ студена и вярата ми зъзне в нея. Как искам под прашни пътища, под чиргилото дъжд да извие, светла дъга да извие. О, недолюбвам те животи едно също. Романоило, донеси този дъжд. Музиката, танците, това са същности и естествени изяви на ромското свето. Възприемане, дължащо се на необикновената чувствителност и емоционалност на ромската душа. Да помълчим и да верим и да видим. Букет танци в ориенталски стил, изпълнени от ученици по Иван Вазов. Приятно гледане!
Сега искам да пляскате с мен.